От Продължаваме промяната също излязоха с коментар около изборните резултати. Николай Денков и Кирил Петков решиха да излъчват наживо изказванията си от гориста местност в София, като намигване към лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, който вчера пък публикува снимки от гора в Родопско село. От Промяната заявиха, че в новия парламент ще бъдат проевропейска антикорупционна опозиция. Това, което е важно, е демокрацията в България да продължи, да работи още по-добре и ние ще бъдем гарант за това. Ще продължим и да се борим за тези наши приоритети, които са много важни за хората в България. Увеличаване на доходите, по-малко неравенство, подкрепа за инвеститорите с национални средства и национална подкрепа, повече грижа за образованието и здравеопазването, където не само парите са важни, а също и качеството и достъпа на всеки един човек в България. Ние знаем, че част от разочарованието беше, че не комуникирахме добре с вас. Ето, започваме да комуникираме, казваме, преди да направим нещо, ще имате информацията от нас. В момента казваме, независимо какво правителство предложи Борисов, ние ще бъдем ясна опозиция на него. Ще бъдем конструктивна опозиция. За всички политики, които са за Европа, ще действаме напред. За всички политики, които са антикорупционни, ще действаме напред. Но няма да им позволим нито за миг да си помислят, че старите времена се върнат.